Елате с мен в чикети и вино, да проверим дали наистина е толкова вкусно. Още с влизането ви посрещат с брускети и маслинова паста и вода като комплимент. Ето и менюто да погледнете цените. Повярвайте, приготвили сме ви тук микс от брускети. Това е също микс от чикети. Както знаете, чикетите са по-разпространени в Северна Италия и тук ще ви обясним бързо кое какво е. Тук имаме бейби пържени моцарелки. Това са маслините, пълнени с пастето аншоа. Това са ни аранчините, ето тук огледално сме ги сложили, пълнени с салам, пеперони и моцарела. Докато слушах, само преглъщах и нямах търпение да опитам бейби октоподите. Изключително крехки се топят в устата. Продължих с аранчини с пеперони. Наистина много добри. Препоръчвам ви ги 10 от 10. Този различен вариант на салата капрезе наистина ме спечели. А от брускетите моите фаворити са с прошуто и този вариант с гроздето. Вие слагате ли допълнително пармезан на пастата? Мен много ми харесва. Опитах нещо от новото меню панзероти, които са наистина страхотни. А чизкейка Сан Себастиан просто наистина 10 от 10. Тирамисуто също е добро. Интериора е впечатляващ и уютен. А вие посещавали ли сте заведението и доволни ли сте?